Категорията бивши хора е заимствана от Съветския съюз, където с нея болшевиките маркират онези слоеве от населението, които губят социалния и обществения си статус след революцията от 1917 година. В България тази категория обхваща широк кръг от различни представители на обществото, които са двигателят на развитието на страната ни и част от нейния политически, духовен и економически елит до 9 септември 1944 година. Но какво означава да си враг на комунистическата власт? Как партията се разправя със своите врагове и елиминира всеки дръзнал се да й се противопостави? В книгата Бивши хора по класификация на държавна сигурност авторите Вили Лилков и Христо Христов разказват точно как българската комунистическа партия ликвидира елита на България по това време. Хора, чиято съдба е останала незаслужено непозната за обществото след началото на демократичните промени. Книга, посветена на бившите хора, класифицирани от БКП като истинския класов враг на комунистическата власт в България.